Те са твърди, както за съставяне на мнозинство в пленарната зала, така обаче и за съставяне на редовен кабинет. Такива бяха думите на Кирил Петков не само в пленарната зала, но и на влизане в сградата на Народното събрание. Той обяви, че към края на другата седмица България може да се събуди с редовен кабинет. А същото потвърди и президентът Румен Радев, който пък направи заявка, че още в понеделник е напълно възможно да започнат консултациите с политическите формации. Освен продължаваме промяната като нов политически субект, в парламента наблюдаваме и вече Възраждане. Партия Възраждане с лидер Костадин Костадинов. И именно сега ще ви запозная с един от най-младите депутати в 47-то Народно събрание. Това е Цвета Галунова, която е на 26 години, шахматист, психолог по образование. Поправете ме, ако греша. Здравейте. Здравейте. И добре дошли. Благодаря. Освен, че сте млада, сте и красива. Очевидно за топита, който показвате в автобиографията си като образование, сте и умна. Защо обаче решихте да дойдете тук в сградата на Народното събрание? И както ви промотирах участието сутринта, защо един млад човек в България иска да влезе некъде да е точно в българската политика, след като историята показва, че не винаги човек излиза от нея по най-добрия начин и с най-добрия имидж? Държавата е свикнала да определя съдбата на младите. Аз бих искала младите да определят съдбата на държавата. И като един млад човек, който предприема всякакви инициативи, последната година и половина бях възпрепятствана от това да бъда активна. Затова се насочих към политиката и прецених, че променяйки нещата в държавата, аз бих могла по този начин да допринеса за по-доброто бъдеще за всички млади хора и за България. Дайте сега да излезем от тези лозунги, които така или иначе сме чували по време на предизборната кампания, да ни кажете конкретно какво вие като един 26 годишен млад човек иска да промени в България, но конкретно наистина. Всъщност, аз преди да вляза в политиката бях треньор по шах. Все още съм треньор по шах, но моят клуб беше останал без правото на това да развива дейност. Заради това и погледнах за начин, по който аз мога да се справя с нещата и по този начин припознах Възраждане. Ние се борим за нормализация на живота, за това да върнем отново децата в училище, да отпаднат зелените сертификати, които в момента въвеждат една несправедлива сегрегация в обществото. Това са нашите основни приоритети и това са всъщност и лично моите приоритети, защото аз като един млад човек, аз искам да бъда инициативна, аз искам да бъда активна, в момента държавата не ми го позволява. Пожелавам ви успех в това начинание и ви пожелавам успех тук в Народното събрание, защото няма да ви е лесно, вероятно вече го осъзнавате. Кажете ми, вие вакцинирана ли сте? Не, аз не съм вакцинирана с вакцина срещу COVID, но съм си поставила останалите вакцини, които са срещу другите болести, които е трябвало да се поставя като малка. Сблъсквали ли сте с вируса? Как ходите на обществени места? Как влязохте днес тук в Народното събрание? Ние влизаме без маски и смятаме, че вакцинацията трябва да бъде само единствено плод на доброволен избор. Нямам зелен сертификат и смятам, че това нещо... Какво такъв, за да влезете тук? Никой не ми иска зелен сертификат, за да вляза в Народното събрание. Ще обърнем внимание на този въпрос, защото в интерес на истината на редица обществени места трябва да представи човек зелен сертификат. Любопитно е, че депутатите са може би по-специални, на тях не се изисква, от тях не се изисква такъв зелен сертификат. А сблъсквали ли сте с вируса? Ваши близки били ли са болни? Защото питам не случайно, вие знаете, вашата позиция на партия Възраждане е изключително категорична. Не мога да кажа лично за себе си дали съм се сблъсквала с вируса, защото съм била болна от някакъв вирус, но не съм правила конкретни изследвания дали от този конкретен вирус. Но всъщност вируса винаги е имал покрай нас и винаги ще има. Моите близки също са се чувствали зле и са се разболявали по някакъв начин. Но не мога да... са живи и здрави, надявам се. Да, не мога да кажа, че нали, това е именно този вирус. И ние смятаме, че той трябва да бъде третиран както всички останали вируси. Трябва първо да се въведе една нормализация на живота, защото не може в момента да страдат най-уязвимата част от нашето общество. Това са децата. Ще ви прекъсна обаче на фона на тази смъртност и това, което виждаме от лекарите, разказано и показвано за ситуацията в интензивните отделения. Струва ми се странна тезата, че трябва да паднат всички ограничения. Дори лекарите не са на едно мнение. Има много специалисти, които казват именно обратното и защитават тезите, които и ние от Възраждане защитаваме. Нито науката, нито лекарите в момента са на едно мнение. И оставяме така в здравия разум на всеки един човек да прецени на коя информация ще се довери, на коя не. Това, което може да обобщим, е, че вие влизате в парламента без маски, не спазвате ограниченията и сте без зелен сертификат, както всъщност всички останали парламентарни групи, защото такъв стана ясно, че не се изисква.
Ние всъщност вярваме, че сме представителите на здравия разум в парламента и представляваме стотици хиляди как български граждани. Здравия разум е друг въпрос, защото не сте здравен експерт, затова дейте да правите такива изводи. Които в момента те също са против тези ограничения, те са също против тези мерки и всъщност ние сме техните представители, защото нашата вяра съвпада с техните убеждения. Благодаря ви. Сега нека да чуем Десислава Атанасова, която е председател на парламентарната група на ГЕРБ, която заяви